Морската градина категорично трябва да се спре движението и това ще бъде първото нещо, което ще направя. Не знам защо господин Бозов не го направи, докато беше временно изпълняващ длъжността кмет. И който години наред правеше и такива консултативни съвети как да се спре движението в морската. Защо морската е застроена? По чие време, господин Бозов? Защо не спряхте движението там, когато вие имахте възможността? На следващия ден, това е моят конкретен отговор, още в понеделник, като кмет ще спра движението в морската градина. Айде сега, господин. Още в понеделник, като кмет ще спра движението в морската градина. Айде сега, господин. Още в понеделник, като кмет ще спра движението в морската градина. Айде сега, господин. Това отговаря ли на истината? Ко? Не.